изглеждаш супер, казвай се. Кристиана Красмирова, забавна трота, квалификация на метрит или за скейл? Штанга, стяга. Кантарка. Мериме кутията. Айде, чао! Чао! Еде се. Там да я премериме. Окей, супер. Това е. Въженцето не го дига от земята преди да кажем старт. На него. Едно, хващай. Психопатка, 2 минути и 15 секунди. Внимавай тук. 1, 2, 3, 4. Брадичката да мине горе. Разгъвай лактите. 8, 9, 10. Приемай разгъвай. Да. Хващайте още 10. 10. 1, 2, 3. Разгъвай лактите, брадата нагоре. 4, 5, 6, 7. 8, 9, 20. Да. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129,
10. Това ще има 4. Още малко стана. 17, 18, 19, 20. Криси, супер си, 7 и 20. Давай, машино. Айде, давай. 1, 2, 3, 4, 5. А, още по-бързо. Бързо разтръскване и още по-бързо фащаш лоста. 6, 7, 8, 9, 30. Браво. Още 20 само, айде фащай лоста. Айде, 5, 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
1, 2, 3, 4. Само 10 още. Последни 10, 3. 1, 2, 3, 4. Още 6. Още 6 само, айде. 5, 6, 7. Айде 3. 3 имаш. 8, 9, 50. Добре, тяга фаще. Браво! Више е хубаво. Айде, свършваш вече. Още едно, айде! На последния рунд с въжето винаги е...